Скоро откриеш, че когато се стремиш да развиеш това, за което мечтаеш, почти винаги идва момент, в който започва да изглежда, че всичко, което си градил до този момент, пропада надолу и сякаш е било напразно. Хората предават, лъжи се зараждат и започваш да виждаш как всичко, в което си влага усилия и ресурси, започва да се оттегля от теб по неприемлив и нечестен начин. Гневен си, не можеш да понесеш, че нещата се развиват така, не можеш да търпиш чувството на това да бъдеш пречупен. Не е правилно да бъдеш стъпкан и заровен толкова надълбоко. Или може би е? Какво следва? Какво се крие в цялото това негативно събитие, което е погубило ума и сърцето ти? Научих много важен урок и то е, че Бог не допуска трудните моменти в живота ни, за да ни погубят, да ни откажат от мечтите ни и да ни заровят толкова надълбоко, че да не посмеем да излезем на повърхността отново, а напротив. Трудните моменти идват, за да изградят нужните за нас качества, които ще ни трябват за постигането на мечтата, която всеки от нас има вътре в себе си, и за да ни насочат към това, което Той е приготвил за нас, а то е най-доброто. И знаете ли, процесът на едно погребване и едно посаждане изглеждат по един и същи начин, и това, че изглежда, че ти си заровен, не означава, че ти си погребан, а напротив, ти си посаден за нещо по-добро от старото, нещо по-велико, посаден си за началото на нещо ново, което ще те отведе до достигането на твоят максимален потенциал. Затова, когато настъпват трудни моменти, не се отказвай, продължавай да се бориш и да работиш, за да възпроизведеш това, за което си посаден. Trying to bring you down, but for real, you might as well give up now. Think you got a chance, but I don't see how. Got a real tight grip when I hold that crown. My life been good and bad and all around. The more things I lost, the more I found. One thing I taught myself to do, no matter the problem, refuse to lose. So, how you want it, man? You can choose. If you can't take the heat, don't light the fuse. See, I walk in slow and ignite the room. Like fire, everything I touch, I consume. I'm getting up while y'all just snooze. While you make breakfast, man, I'm on the move. I'm the first one in and the last one out. Whoever owns the place gotta drag me out. In me I trust, yeah, I smell like success. This Elon Musk, huh? Everybody wanna be like us. We don't stop, cause the top just ain't enough, huh? I ain't never gay, no fucks. I ain't scamming, you know black men don't blush, huh? Came here ready to fight on this night. You better just run for your life. Здравейте хора, супер развълнуван съм за проекта, за който току-що научихте, като това е нещо, върху което работя от около месец и половина. И наистина съм супер радостен, че най-накрая имам възможността да споделя с вас за това ново начало. Като искам да добавя, че беше наистина един много труден и тежък период за мен, имайки предвид ситуацията, която се разви покрай предишният бранд и всички тези негативни неща, които се случиха покрай това нещо, но се радвам, че успях да се оттърся от миналото и успях да се фокусирам върху бъдещето и на това, което наистина искам да изградя. И Genesis за мен е нещо много специално, нещо много важно, тъй като се зароди в момент от живота ми, в който може би изглеждаше, че всичко, което съм градил през последните години, просто пропадна надолу и се разваля, и може би изглеждаше, че за мен няма надежда, че трябва да се откажа, но открих, че точно в тези моменти, в които толкова големи и толкова на пръв поглед важни неща от нашия живот си отиват и се развалят, то други много по-големи и много по-велики неща стоят от другата страна на тази негативна ситуация. И вярвам, че това са нещата, които ни отвеждат до нашия максимален потенциал. Като точно това е идеята на Genesis, да бъдем общество от хора, които не се стремят просто към своят максимален потенциал и развитие, но също така успяват да открият силните страни и потенциал, който Бог е заложил в другите хора около нас. Уебсайтът на Genesis вече е пуснат, така че ще оставя линк към сайта долу в описанието на клипа, за да можете да разгледате продуктите, които са пуснати в предварителна продажба, и то на по-ниска цена от тази, на която биха били след като приордера приключи. И вижте, по принцип не съм човек, който обича да моли за помощ и за подкрепа, но реално в случая вашите помощ и подкрепа наистина ще ми трябват и ще съм супер радостен, ако решите да си закупите продукт от бранда, докато тече предварителната продажба, тъй като това ще ми помогне супер много с началото на това ново начинание. Имаше немалко хора, които след като приключиха нещата с предишния бранд, се свързаха с мен и ме питаха как могат да ми дарят пари, да ме подкрепят финансово и така нататък, но
отказах на абсолютно всички тези хора, тъй като аз не съм човек, който може просто ей така да вземе пари без да даде нещо в замяна, така че изчаках момента да направя този клип, да пусна сайта и реално да може да си закупите продукти по този начин да ме подкрепите, така че ако имате на сърце да ме подкрепите и ако някога съм допринесъл нещо стойностно в живота ви, моля, направете го сега, наистина ще го оценя супер много. Също така ще се радвам, ако последвате социалните мрежи на Genesis в Instagram и в Facebook. Това ще е също голяма подкрепа за мен. Благодаря ви за цялата подкрепа през годините, за това, че през всички ситуации, през които съм преминал, сте били до мен и сте ме подкрепали. Това значи супер много за мен и без вас нямаше да е същото.